Светлина. Светлина е потребна, тъй нашето отечество да стане такова, каквото още никога не е било досега. Именно питомно гнездо на всяко изобилие и всеобщо благоденствие. Аз съм роден на 27 юли през 1828 година в Клисура. Той градец е заселен на изток от Кознишката седловина, въгъла между Стара планина и Средна гора. Когато стигнах за книга, баща ми ме даде в нашинското училище, в което захванах от панакидата и свърших с апостола при трима учители. Тук изгубих на празно доста златно време. Науката свърши, сега трябваше да се хвана пак о работа. Трябваше да ида чирак у някоя баджия, както правиха всички клисурчета. Минуваше ми през ума и това. И аз зная сега толкова, сколкото и даскал Груйо, да мога да учителствам някъде, но де и кой би ме приел да му учителствам на 13-14 годишна възраст? В неделя вечер отидох за последен път в черква като свободен, та почетох и попях и се помолих да ми благослови Бог новото, да ми бъде лека и глата и благополучен занаятът. След отпуск на излизане из черква, аз вървях след дяда Хаджи Сава, един от общинските стареи, грамотен човек. Като излязохме из пътната врата, аз го поздравих с добър вечер, дядо Хаджия. Дал ти Бог добро, юначе, какво правиш? Учиш ли се, учиш ли се? Изучих се, дядо Хаджия, и утре отивам чирак, за да изуча занаята абаджия. Няма ли да учиш повече нищо? Няма, дядо Хаджия. Всичко изучихме при даскал Груйо. Ами, рокам учихте ли? И рокама изучихме. Като казах това, мой дядо Хаджия току измъкна из пояса си дивита, извади орловото перо, затопи го и подаде ми го. Завчера на пазар купих една ока и половина трънко сливки по една пара и половина. Колко пари съм заплатил за тях? Като каза това, главата ми се замая, чинеше ми се, че и бузите ми се зачервиха. Дядо Хаджия, аз не ще мога да направя тоя хесап, защото с половин рокам не ни е показвано. Тая моя среща с дяда Хаджи Сава ми зави свесът, та се сбърках, що да мисля. Не ще рекох си, трябва още да се учи. Вечерта казах на майка ми, че вместо занаят, ще и да с даскал Груйов панагюрище да доуча нещо. След големи мъки и неволи, аз ненадейно попаднах на добри учители. Сава Радулов в панагюрище и Найден Геров с Яким Груев в Копривщица. Та можах да свърша до негде, речи го, до трети клас, но с голямо тегло от сиромашия. В началото на 1850 година ме повикаха за учител в село Стрелча, а оттам в Перущица. В разстояние на десетина дни се събраха всички 186 ученици, колкото можеше да побере училището. За да мога да привлека, привържа от самото начало учениците към мене, да ме слушат за всичко, аз трябваше да изхвърля от училището плесницата, пръчката и другите наказателни средства, както и лошите обращения към малките деца. Почнах да си служа с кратки и благоразумни съвети. Ограничих се само в същественото, та повече да се учи, а по-малко време да се губи на празно. С една реч уредих работата си в училището тъй, щото всеки неук да може в по-късо време да излезе според силите си научен. Училището е място, гдето се приготовлява народът ни за истинска гражданственост. Многото предмети учени без всякакъв ред, без никакъв связ, а само за изпитване мигновено, запаметени и избъбрани, избуняват младите. Ти, учителю, който се намираш в село, твоите длъжности са двойни. Ти има да се трудиш от една страна за просвещението на младите, а от друга да се бориш против заблуждението на старите. Учениците ми изобщо бяха кротки.
много послушни и внимателни, та след 18 дни 5-6 души от тях усвоиха звуковете на буквите и вече можеха да сричат думи и да записват имената си и имената на своите домашни. Това направи голяма изненада на селото, та някои от родителите на тия изпредили деца дойдоха да ме молят да науча и тях да четат и пишат като децата им. Искаме, казваха, и ние да преминем през там, дето са преминали и нашите деца. Тъй те следваха до някое време, докле се научиха да четат и да пишат, та после втикнаха в поясите си и дивити, станаха грамотни люди.